Кати безспорно е най-милата, най-грижовната и най-състрадателната приятелка в моя живот. Аз страшно много я обичам и много се радвам, че тя срещна любовта в лицето на Стефан, който така перфектно я допълва като парченце от пъзел. Той е човека, който най-добре я разбира, най-добре я успокоява, когато е притеснена и когато е напрегната, а пък тя е човекът, който най-добре се грижи за него, най-добре му създава вълшебен домашен уют и вкусна храна. Любовта е нещо не чак толкова сложно. Ние хората я обличаме в тежки одежди, обличаме в очаквания, в големи очаквания един от друг. А истината е много проста. Не очаквайте нищо от другия, а давайте всичко от себе си за него. Добре. Всички поглеждаме нагоре към обектива и на 3, без да си вдигаме ръцете, само се усмихваме и викаме силно сватба. 1, 2, 3. Сватба!